Носорогта ти. Айде, пръдна. Видя ли ти как пръдна? Айде, сега идва към тебе, тати. Виж какъв нос има, а? Виж каква кожа имат само тати. Айде, шире, всяка гадо! Той не е пръдна, нали ви казах, че пръдна? Виж колко мръсно животно. В лайното спи. А? Обърни се насам, бе. Той сега ще иде лайното. Гледай го. Фюши има? Как нагледа? Вода пи. Тигра дойде тук. Къде е тигъра? Виж, другия слиза. Те са по-нежни. Виж как нагледа. Винаги умре. Водата в чантата, вземи иди. Плащата ти. Иди. Иди. Сега ще излезнат навънка, татко. Чека, виж, ще излизат. Да видиш, да. Те са като слонове направо. Значи ще заболи гърлото така, тати. Тонови. 1 тон и повече. Каква кожа има. Айде по-нататък да видим.